Здравейте, вие сте СМТЛ Тех Крю, аз съм Теодора Асенова. Днес ще ви разкажа за предимствата на пазаруване през електронния магазин на МТЛ. Какви са предимствата от онлайн пазаруването? Разбира се, на първо място това ще ви спести доста време. Онлайн магазинът ни работи денонощно и може да направите поръчка по всяко време. Доставката е безплатна до всяка точка на страната, а от сайта ни може да направите поръчка за всеки един продукт или услуга, които предлагаме в момента. Нека ви покажа колко е лесно да направите поръчка през електронния магазин на МТЛ. За да поръчате продукт или услуга, първо трябва да си направите регистрация. Ако не желаете да имате регистрация, имате опция да пазарувате и като гост. Следва да изберете желания от вас продукт. В случая аз ще избера един смартфон. Избирам цвета и тарифния план. Тук виждаме опция за нова тарифа или за преподписване. Ако искате, телефона може да го вземете на лизинг или в брой. И ако искате, може да добавите и допълнителна екстра. Сега остава само да финализираме поръчката. Съгласяваме се с общите условия. Въвеждаме ЕГН или БУЛСТАТ. Зависи дали правим поръчка от името на физическо или юридическо лице. Въвеждаме данните за доставка. Може да изберете удобен за вас адрес или най-близкия МТЛ магазин. След това следват данните за плащане. Може да изберете да платите онлайн или с наложен платеж. Ако изберете да платите онлайн, тук използваме системата на Борика. Следва преглед на поръчката и нейното финализиране. След като сте направили своята поръчка, ще получите потвърждение по имейл, с което ще ви уведомим, че поръчката е направена успешно. По идентичен начин може да направите абонамент за мобилна услуга, интернет, телевизия, а ако искате, може да поръчате и предплатен прима пакет. Ако прецените, може да върнете вашата поръчка в рамките на 14 дни от датата на доставка. Благодаря ви, че бяхте с нас и не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал, в който ще получавате още полезни съвети. А за повече информация може да посетите и нашата секция Въпроси и отговори в сайта на МТЛ. Ти водиш.